Здравейте, дами и господа, скъпи зрители на Code Health TV! Вие гледате най-новото предаване на телевизията Семейно време с мен, мама Йоко. Тук ще каним, а и ще ходим на гости на специалисти в различни области. Ще говорим за раждане, развитие, здраве, възпитание, теми табу, политически, психологически и всякакви теми, които вълнуват нас, родителите. За да предадем най-доброто на следващото поколение и да имаме едни наистина здрави, щастливи и мислещи деца, преди всичко е важно ние самите да знаем какво правим. Нали така? С моя екип за първа тема избрахме нещо силно. И нещо, което би трябвало да обединява всички нас. И въпреки, че бащите остават леко на страна от тази тема, то би трябвало и тях да интересува живо. Става въпрос за майчинството. В България по закон майчинството е 2 години, като през първата година майката взима 90% от средната сума на заплатите си през последните 24 месеца, а през втората година доскоро тази сума беше 380 лева. Казвам доскоро, защото малко преди да се разпадне, 46-то Народно събрание прие поправка на този закон и тази сума вече е 650 лева. Толкова по встъпителните ми речи, сега следва да представя моята гостенка тук в студиото. Тя е майка на 3 деца, един от най-добрите копирайтери в България. Блогър, съосновател на платформата Майко Мила, съавтор на книги на тема родителство. Тя е инфлуенсър, социален предприемач и председател на фондация Оле Мале. В подкрепа на майките на деца с увреждания, общественик и до съвсем скоро народен представител в 46-то Народно събрание, избрана от листата на Демократична България. Тя е Елисавета Белобрадова. Нека я приветстваме с добре дошла. Здравейте, Елисавета! Здравейте. Как сте? Добре, благодаря. Предизборна кампания ли беше решението да бъдат увеличени майчинските? От 380 лева на 650. Това е малко труден. Тоест, въпросът е лесен, отговор е труден. Всяко едно увеличение на помощи или пенсии, или изобщо на каквито и да е било социални придобивки в България, от една страна може да се сметне за политически ход предизборен, от друга страна, каквото и да увеличиш в България, то ще е необходимо, защото сумите, които се получават, са безобразно ниски. Така че това, че майчинските са станали от 380 лева на 650 лева, не е някаква, как да кажа, нещо нелогично или нещо истински популистко, защото то така е, че в един момент ще бъде факт. Много по-интересен въпрос е какво правим за майките, които трябва да се върнат на работа и които искат да се върнат на работа. Как реално се грижим за българското семейство, как реално се грижим за майката, как се грижим за грижите. И какво още можем да направим, да. И какво всъщност конструктивно можем да направим. То дори не е толкова въпроса какво още, защото могат да се измислят хиляди глупости, които не работят. Въпросът е какво е това системно, конструктивно нещо, което трябва да направим като законодателна власт и в последствие то да прилее в изпълнителната власт, така че всъщност да има реално нещо, което се случва за българското семейство, най-вече за българската майка, защото на нея се пада частта и тежестта да бъде основният човек в семейството, който да поема грижата за най-малката възраст на децата, така и да запази своя човешки интегритет и да продължи да бъде пълноценен човек, какъвто трябва да бъде, защото всъщност тя е необходима на българското общество във всяка своя роля и това се пропуска по един много неприятен начин, че всъщност жените в България са изключително ценен ресурс във всяко едно отношение. И като майки, и като родители, като партньори, и като хора, които изработват половината брутен вътрешен продукт на България. Когато говорим вече за жени, които са майки в държава, членка на Европейския съюз, единственият разговор, който може да бъде проведен, това е комплексният разговор. Тази жена
достатъчно ли е квалифицирана? Тя получава ли достатъчно висока заплата? Ако не може да получава достатъчно висока заплата, какви са пречките пред нея? Има ли достатъчна възможност да се развива професионално? Има ли възможност да се грижи здравно за себе си самата? Има ли възможност да поддържа себе си в психическо и в психическа стабилност и в добро здраве, за да може да се грижи за семейството си, да може да бъде пълноценен партньор? И можем даже дори да си позволиме лукса да си зададем въпроса, щастлива ли е тази жена в България, за да не отиде да отглежда децата си в Германия или в Дания. Искам само да подчертая, че има една легенда за това как българската жена не ражда. Българската жена ражда абсолютно заедно с всички европейски жени нагоре-долу същия индекс на раждаемост в България. При възможно най-лошите условия за отглеждане на деца, според мен. С моя екип отидохме в парка и зададохме няколко въпроса на няколко жени. Нека да видим и тяхното мнение. Много или малко са 2 години майчинство? Според мен са много малко 2 години. На едно подрастващо малко бебенце е нужно поне 3 години. Достатъчно, според мен. Достатъчно ли са парите, които майките взимат? Не са достатъчно, но втората година е така или иначе избор между това да бъдеш с детето ти, отколкото да разполагаш с повече средства от обикновено. Не, на фона на стандарта на живот, не. Лесно ли е да се върне майката на работа след 2 години майчинство? Ами, дълъг период е като цяло за отсъствие от работата сред хора, така че не е винаги преходът е лесен, но зависи от работодателя, според мен. Не съществува исторически период дори за 20 години, в който българската жена да не е работила денонощно. Няма такъв. Не съществува. Ние не сме от тези държави, в които сме имали прослойка, която 100-200 години са били отглеждани цели групи от семейства, от едра буржуазия или аристокрация, в които жените основно са се грижали за домакинството. Имали са прислужници, така така при нас. Това се е случило за 15 години преди 44-та година за сигурно 500 семейства или 1000 семейства в София. Откакто се е създала българската държава, няма момент, в който българската жена да не е работила наравно с мъжа. Няма такъв момент. Да. И никой не може да го посочи. И в един момент, 2021 година, ние да кажем на българската жена, която цял живот е работила, в момента, в който е раждала поредното дете, го е слагала на гърба си, отивала да оре с 2 вола, да й каже, че трябва да остане вкъщи да изрязва картички в продължение на 2 години, защото това е нещо естествено. Всъщност то изобщо не е естествено. Българската жена работи откакто изобщо съществуваме като държава.